Здравейте с въпросите ви, скъпи приятели. Георги Иванов се интересува от това какво се случва с Рон Денис. Защо не го виждаме в състезанието от Формула 1, не е участвал при изготвяне на правилата, има ли някакво отношение с сегашния екип и, бих казал, компания Макларен. Значи Рон Денис практически няма абсолютно никакви връзки вече с Формула 1, с Макларен в частност. Рон Денис от преди няколко години е нещо като специален съветник, примерно в Министерството на отбраната, освен това е посланник на британската индустрия. Занимава се със своите лични имоти, той е един известен колекционер на къщи. В крайна сметка много-много отдавна вече Рон Денис няма никакво участие в Макларен. Спомняте си, може би, тези от вас, които следят внимателно какво се случваше с този отбор. След трусовете, които имаше с Мартин Уитмарш, след това с раздялата с Мансур Оджех, неговия дългогодишен партньор и човек, с който изградиха Макларен като индустриално предприятие. Рон Денис беше принуден да се оттегли, мисля 2016-17 година, да продаде дяловете си в Макларен и практически по никакъв начин не влияе нито на Макларен, нито на Формула 1. Не зная защо не присъства някой друго състезание. Сигурен съм, че би бил поканен, примерно с най-голямо удоволствие, от Стефано Доменикали, от хората в Liberty Media, защото Рон Денис е наистина изключителна фигура в историята на спорта. Но не съм сигурен, че той го желая. Той просто е доста дистанциран. Хора в Макларен, между другото, са ми казвали, че продължават да си спомнят за него с добро и с лошо за всичко това, което се случи с отбора през последните години. Колко на брой, като почнем от 80-та година, страшно много време, но в момента наистина по никакъв начин дори и медиите не го търсят за коментар. А ако са го търсили, мисля, че той отказва да комуникира в тази посока. Има своята фундация с съпругата си, бившата си съпруга. На времето изградиха достатъчно богатство в крайна сметка, дори при продажбата на последните там 25%, които намаляха и така нататък от Макларен. Рон се осигурил живота далеч-далеч напред във времето, но с Формула 1 за формиране на нови правила изобщо дума да не става. Така че много далече от всичко това, което става в момента във Формула 1. Има, естествено, един куп анализи, теории, защо се случи така, как се случи, от 2007 ли почна всичко, какво точно се разви в годините, грешката с Хонда и така нататък. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.